Добре. О, всички наш трек, пътят не е лек, да не бъдем твърде дръзки. Даже плъчето в Ингбад, дето го издирват, ни води към бурни приключения. Лъвски. И кой сега ще смае света? Я вижте нас, Я вижте нас! ще напише всичко важно. Ето няма повече таен глас. Бре, какъв е така? Души ярфата дам, Имам лира. който спира. Целта е обща днес. Обща днес. И ще се борим до край. Борим до край. Нашето си време няма кой да вземе. И викаме, не мисли, играй. Борим се до край. Дали е битънка или гатънка? Това на картата няма глави. Дали е малко парче? Няма смисъл въобще. Не знам такъв план, май е капан. Едва върви, ръкът боли, но на всичко сме днес решени. И залогът е написан тук, но май ще търпи промени. Да, всичко се срина и сега чудя се какъв ли ще може би края. И въпрос на чест. Ще е този тест. За славата сега мечтая. Ще се представим на ниво. На ниво. Гъвка ми дай. Няма Нашето си край. време няма кой да вземе. И викаме, не мисли, играй. Да намерим Бюфърт е допълнителна мисия.